Кутер К плюс Г ветер 120 литра, производител Германия. Изцяло заводски е обновена машината от ММ сервис и в момента пускаме функции. Първа скорост на бъркалка. Това е първа на тава. И първа на ножова глава. Пускай втора. Да. Значи машината работи безшумно. В момента е в процес на работа. Така. Имаме и две разбъркващи скорости. Първа разбъркваща скорост. Давай на тавата. Готово. В момента имаме бъркане. Давай втора. Втора разбъркваща скорост. Така, в момента бъркаме и демонстрираме автоматичното изпразване. Да, добре, дигаме. Сваляме шумителен капак. Това са пробите на машината. Машината е готова за експедиция след цялостно заводско обновяване и 1 година пълна гаранция. В случая цена на машината 25 000 евро плюс ДДС с доставка, монтаж, проби, обучение, 1 година гаранция и сертификати.